Хай, YouTube, аз съм Magic Spoon и сега играя в PvP България и днес ще правя giveaway на ето този full set с Unbreaking, 4 Golden Apple, full match и ще ви дам и 30 такива, защото е много. Да, това е това са айтемите, които ще дам на giveaway. За да се запишете, трябва да напишете запис, тере и вашето име, примерно моето име е така. Запис е вашето име, което сте в сървъра, с което мога да се свържа с вас да ви дам айтемите, които спечеля. Другото нещо, което трябва да направите е да лайкнете клипа и да се абонирате за мен. Тези 3 стъпки ще бъдат в дескрипшена, в описанието, ще може да ги видите, ако не изгледате клипа. И да, това е за томболата. Чао!